Но тук ние сме свидетели на едно много добро взаимодействие на проект, така нареченото ПЕСКО на Европейския съюз, където Австрия е водеща страна и две страни от НАТО. По време на презентацията в поделението стана ясно, че една концепция, която е разработена в рамките на този проект и е тествана тук, ще бъде предложена и на НАТО, така че това са едни много добри примери как двата съюза могат да си взаимодействат. Знаем, че 21 страни са членове, 22 вече, може би, или 3, или 3 дори с последното новопостъпили Финландия и Швеция, да се припокриват, но въпреки това има още възможност да си взаимодействат и това е един много добър пример. Кога според вас българските армии ще се състояние масово да ползва бойни дронове? То не става отведнъж, но вече имаме няколко типа дронове, имаме проекти, два проекта, в които скоро време трябва два нови типа бойни дронове, трябва да анализираме и опита от войната в Украина, където наистина те се използват много масово, от гледна точка не само самите средства, начина на организация, процедури на тяхно ползване, подготовка, да подберем такъв тип средства, които са най-подходящи и ще имат най-ефективен принос към нашата сигурност и отбранителни способности. Може да бъде предоставена още помощ. Аз вече публично тогава, когато кабинета представи резултати си, обявих, че нашата политиката на моя екип е, давайки помощ за Украина, ние да търсим възможности за финансови компенсации, да използваме получените по този начин средства, за да ускорим процеса на превъоръжаване на армията. Преди тази наша политика специфична, може би трябва да обърна внимание и на това, което и президента Макрон каза, наред с много други държавни ръководители и ръководители на правителства. Това разбиране вече в Европа преобладава абсолютно решително. Това е, че съдбата на Европа се решава на бойното поле в Украина.